Здравейте, аз съм Диляна Мишикова, снимаме квалификация 2 за Пловдив Трол Даун 2018. Бог джампа. 50 см. Къде има това, да? Бъбичка. Ти тук ли скачаш? Да. Добре. Това тук, добре, да. 5 секунди. 4, 3, 2, 1. Давай. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Перфектно, се движиш. 31, 32, 33, 34, 35, 36, давай, браво, 37, 38, супер, 2 минути се. 39. Точно 2 минути. 30. Толсто да бара. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Единайс. Дванайс. Тринайс. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30. 2.48, перфектно се движиш. Хващай 10. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, 3 минути и 20. Почти 10 секунди. 5, 4, 3, хващай. Още 10. Лоста плътно до тебе, браво. 1, 2,
3, 4, 5, 6, още 5 и ти е лесно въжето. Едно, две, три, четири, пет. Хваща въжето. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, шест. Седем, осем, девет, десет, единайсет, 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 едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Стига. Добре. Щом се ги бориш, ти по-добре. Шест минути. Перфектно се движиш, буба. Перфектно. Хващай десятки. Едно. Не го мисли. Браво. Две. Три. Четири. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 6, 3, 7. Перфектно време си. Почини, ако можеш, десятки направо. 6:50. Едно, две, браво, добре се движи, 7 минути се. Три, четири, пет, шест, браво. Още 4, бува. Едно, две, три, четири. Идва най-лесно за тебе. Служи си малко, атака. Седем и 50, хващай. Не се върти, направо тук. Няма значение. Едно. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Единайсет. Дванайсет. Тринайсет. Четирнайсет. Петнайсет. Браво! Шестнайсет. Седемнайсет. Осемнайсет. Деветнайсет. 20, можеш. 8:25. Перфектно. Още 10. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, браво. 8:50. Браво, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Малко по малко, браво. 9, 10, 11. Може да го направиш по 2 минути, 12, по 11 минути. 13, 14, 15, добре. 9:40. Дай бубичка още малко. Продължавай. На финала сме 16, 17, 18, 19, 20, 10 минути. 21, 22, 23, 24, браво, 26, 27, 28, 10, 25 си. Супер се движиш, давай, 28. 10 минути и 30 секунди. Само още 12. 29. До края бързо. 1. 1. 2. 3. 4. 5. Още 5, бубичка. Браво! 1. 2. 3. 11 и 12. Давай, 4. 5. 11.